хора, аз съм Гракстър БГ и както бях обещал в миналия епизод на Мафия 2, бях казал, че ще играм GTA 5. Ето ви GTA 5. Може да отидете в канала ми и да видите другите клипове, които качих току-що. Така, стигнахме до пети епизод на Мафия 2. Така, и тук ще се опитам да направя нещо като епизоди. Имам офис и доста други неща. Имам доста коли и мисля си взема Султана. Знаете, че може би и на 45 ще започвам поредица. Yes, няма никой в сесията. Ние сме сами. 23-то ниво съм. Имам 20 няколко милиона. Сигурно сега ще кажа: не, човек, ти си хакер, такива неща. Не, хора, не съм хакер, просто даже обратното, хакер ми даде парите. Така. Аз съм виновен, просто имаш хакер в сесията и ни даде на всички пари. Така че няма смисъл да ме рапортвате такива простоти. Защото аз не съм никакъв хакер. И така, хора, мисля да правя някакво състезание. Да, някакво състезание, но няма хора, никой не ме е инвайтнал. Ще поизчакам малко и преди това ще ви разведа из моите гаражи. Тоест какво съхранявам в Vehicle. Ще видите какви тъпи коли имам. Така, но мисля, че имам едно Т-20, което не е продадено. Даже само него имам, да. И дали мога да го продам, да видя. Мисля, че трябва да може. Да, може. Така, експорт ще го дадем за толкова пари. Така. Нека да го тюнингуваме бебето. Добре, хром. Това е много яко. Аз и така ще се направя кола. Моето Т-20. Значи някакво синуса решим буса. Бой хром. Побързо ето ниво. Някаква си свирка. Следното и Golden Shower. Добре. Готови сме някакви джанти. Къде са спортите? Ей тези. Готови сме. Сега ще видите как изглежда Т-20-ката. Това е мега яко. Хром. Побих 20 000. Global сигнал. Така, сега вече почва да ме гонят едни червени на картата. И Т-20 доста бързичко. Доста време не съм карал Т-20. Те сме целят. Как му учвате изобщо? Забув.
Последното ще си оставя името Ловичи и Rockstar, който иска да ме добави. Хоп. Не съм някакво про, ако питате, но съм добър в хейстове. Опа! Даже не ми покачи на толкова пари, на мен пак не се правят хейстове. Даже ми трябва пари. Какво фуки? Бързо, опа! Охо! Ти си иска да му убият ли, бе? Значи те 20-ката няма да продадем за доста пари. Защото тъпите червени банди или там аз по червени банди. Тъпите гангстери искат да ме убият и да ми вземат те 20, но няма да стане. То си е мое. Доста е издраскан, даже ще се чудя как ще го купят. Ако те им го води в реалния живот, кой ще го купи? Но аз само го силвам. Само да колко че съм, защото... Добре, видях. Ехе, къде трябва да ходим, бе? С цел... На мен не ми покана колкото ще трябва да не ми ще харча. О, знам къде става да ходим са. Само да питам, не може направо от тук да се минем? Хайде да се опитаме. Нали всичко трябва да се опитва? Да, ето! О, мъгъфъки. Ние го направим по най-елементарния начин. Ние сме богове. Сме боговете на Олимп. Така. Така. 86 000. Ще ни даде май. Значи. Да. Значи ще ни даде 100 000. Аз пак 100 000, 86 000. О, почти съм 94-то ниво. Преди да започнем с другите мисии, това нещо да ви дам на телефона си, но като чакаме, ще... Опа. Ще си извикаме Бузърт. Отида точно в момент. За да чувате и тази жена. Само да. Аз знам защо не, защото съм намалил звука. И нищо не се чува. Значи виждате. Така. Да ходим първо, ще отида до там. И ще трябва да скъпя някои неща. Опа. О, фук. Добре. Кацаме. Така. Опа.
Арм Рейса или там както го наричат. Има хеви снайпер, но това е мой, аз съм го направил точно като Кейли. Аз мисля всичко да се направи златно. Това го няма. Это спомпало. Аз сега правя както си иска. Това е така. Това няма повече нищо. Напазарувах си. Бая неща. Така, нека да се качваме. Тази маска е много яка. Аз и сега ще се... Аз трябва да се я сложа. Всъщност. Да, аз маската ще се я сложа. Отивам се. Значи към... на плажа. Отивам да сложим маска и след това отиваме да правим нова мисия. Опа! Луп! И както казах, ще бъдем после да правим нови мисии. Опа! Това не го видях. Изобщо не го видях. Няма да му дигна. След това, както казах, ще ходим да си правим Т-20. Днеска може да има стрим. Съм много сигурен. И то ще е на Мафия 2 и на GTA 5. Но на Мафия 2 ще е главно, защото как трябва да си довършим поредицата. И може да довършим и на стрим, не се знае. Надали ще довършим според мен на стрим. Ако играм около 1 час или повече, ще я довършим. Но на мен много гадно ми стана първия път, когато завърших играта, защото все пак толкова бях свикнал да я играя и изведнъж всичко свършва изведнъж. Някакво да правиш и това. Но все пак, когато завършим главната история, може да сложим и други пакети, т.е. да може да играем с Джон и с други. Опа, аз къде съм спрял? Ще трябва да ходим на място пак. Ето оттам. Опа! Пак някакво известие. Съм най-лоша пилот. Охо. Точно това може ли да... Това е дестройнато. What the fuck? Това ще е дестройнато.
Така, шах да слагам една маска. Това тук няма. Ой, тук няма да е само това. Това ще сложа някаква друга. Е този. Аксесуари. О, вижте. Това колко е яко. Е така. Това се чуя как няма да работи, бе. Тихо. О, какъв. Аз ще пуша. О, тук има гориво, yes. Бам! Бум, шоколака. What the fuck? Няма се занимавам. Бри. Давай. Ето, така се прави. И хубаво отиваме само до T20, като да ни го т.е. да му сменим само цветовете. След това ще го покараме малко и ще спирам с епизода, защото няма какво да правим. Но на стримът, който ще е до вечерта, да ми остане време да го пусна и ще може сигурно да играте с мен, да правя някакви хайстове и такива простоти. Както бях казал, долу в описанието ще сложа линк, името ми, както в GTA 5 и името в Rockstar, то е най-също. Тъй, че дам ви името за GTA 5, добавяте ме и там ще се оговорим всичко. Тази кола тук ще оставя. Съм по-надолу. Скамази. Мисля, че гараж 1. Мисля, че T20 то ми е в гараж 1. Да. Ето, това ми е оранжеви T20, така съм го направил. Тук имам Reaper, Drift, Tampa, X80 Pro и Massacro, мисля, че е омата. Натискаме E. T20. Armor Upgrade. Само е това. Това ми е добре. Енгина. Много увеличаваме и слагаме, както си го бях направил. Така. Къде? Да, ето го Golden. Спрей. Хром, кога отключвам? Добре, значи хром няма да мога. Значи ще сложим бяло. Някакво е, да, е такова. И какво бях сложил? И едно е такова було. Ще стане много яко. Така. Слагаме крилото.
даже не знам и аз къде я слушах. Все тая. Излизаме от офиса и ще го покараме малко. Да видим за какво става въпрос. Така. Опа. Добре, ние те 20 малко дъскотинка отзад на гумата, но на мен това е. Мен това не ме интересува. Така. Сега мисля да покарам малко тук на правия път. Съжалявам. Така, по правия път и така. Искаме first person и потегляме. Да питам го, който иска, може пише долу в коментарите дали искате да почна поредица на Clash Royale. Ако някой пита кой дек, кой дек, коя арена съм, 7 съм, 7 ниво. Дека ми е лава, с лава хаунда, доста ми помага. Който има някакъв, който иска да ми каже някакъв дек, който да използвам и който е добър, да напише долу в коментарите. Аз сигурно след малко може да започна да играем Clash Royale и да направим клип. И така хора, това беше за мен от мен на GTA 5. Надявам се да ви е харесал епизода. Ако е така, дайте лайк, абонирайте се и ще се видим сигурно в следващото видео. Довиждане!